Уважаеми зрители на Студио Актуално, в края на тази изключително разпалена от към политически страсти политическа седмица, пък и не само, разговаряме с Нидал Алгафари, познавате го, писател, журналист, режисьор, познавач на процесите у нас. Здравейте! Здравейте! Господин Алгафари, наблюдавайки отстрани, а и понякога сте били част от другата страна на тия процеси, как ви изглежда този разпад на политическото изобщо? Първо се върна така думите, с които въведахте разговора за политика, политическа криза, политика. Аз не виждам никъде политика да има, така че това не е криза на политиката, това е криза на хората. Криза на избирателите, криза на партиите, криза на лидерите на партиите. Ама за политика, криза на политика, аз не се срещам последните примерно 15 години да е имало някаква ясна политика, че да има криза в нея. Просто няма политика. А какво има? Има кални борби. Общото пеклевански борби. Има его на един, втори, трети или четвърти лидер, в който иска да покаже, че той е по-голям и по-велик от останалите. И в това е цялата им политика, за която слагаме в кавички. Кой открадна шоуто на предстоящата или вече може би започнала предизборна кампания сега? Дали само ДПС и кой ще се опита да се намеси в цялото това нещо, за да привлече пък към себе си интерес? Само ДПС са интереси? Айде да не ги обвиняваме в кражба, но шоуто сега е тяхно. Но от тех е редно идея да бъде тяхното шоу, защото при това сме гледали такива шоа. Нали? Къде ли не? Гледахме такова шоу в СДС на времето, как се разпадна. Гледахме такова шоу в НДСВ как се разпадна, гледаме БСП как се разпада, така че е трагично. То даже такова шоуто трябва да е с тъжен край, обикновено стига такива неща, изчезват от политическата карта. Но към този момент те са интересни и пак не става въпрос никъде за политика. Става въпрос за едни много милиони, за едни коли, които са такива бронирани, скъпи, остава въпрос за някакви яхти, става въпрос за някакви дерибеи, някакви общето хора, които, както каза Вежди Рашидов в едно от предаванията, един човек дошъл по една тениска и изведнъж говори за някакви милиони. Това не е политика. Вие казвате, да, че не е политика, обаче през тия всичките години ДПС присъстваше много монолитно в политиката, като един балансьор, като един общо взето, като една партия, която общо взето си взимаше своето в Народното събрание, като присъствие имам предвид, вероятно и като влияние. И ние някак си не очаквахме, че пак точно там това ще се случи. Защо се случи? Не само в Народното събрание, и във властта, и в министерските постове, и в съдебната система, навсякъде имаха техни представители, но те винаги са били, ако не втората, третата политическа сила, много силни, много мощни, имат много избиратели за тях и така е логично те да бъдат в политиката. Но гледали сме и преди това, вярно не в такова крещендо, което е в момента, но когато на времето се отделиха Касим Дал, Кормуран, след това, нали, когато историята с Местан стана, гледали сме подобни такива неща, вярно е, че тогава все още господин Доган държеше юзите много здраво. Сега явно се е отпуснал или може би е стигнал в онзи кръговрат на живота, в който ни минаваш през юношество, през младост, минаваш през зрялост и накрая отиваш в онези години, в които си уморен и искаш само да си гледаш постиженията. Явно тук някъде той изпусна конците. Защо? Много ми е трудно да кажа защо. Най-различни хора твърдят най-различни неща. Или му ги изпуснаха, взеха му ги? Не, той ги изпусна лично, тъй като може би този път се предовери. Предовери се на човек, който му държи явно финансите, който явно по някакъв начин му помага в издръжката на живота, който той живееше и се беше предоверил. Може би на това да е. Освен това, той не се усети, че тези всички хора, които се завъртяха около ръководството на Движението за права и свободи, че по един друг начин станаха лека по лека зависими от господин Пейски, от заеми, от кредити, от финанси, от постове, от подредба в листи. И това някакси той го изпусна, като че ли се беше отдал само на някакви философски размисли в
сарайта, както ги наричат. Ако трябва да разширим малко, нали, въпроса и темата, дали според вас влизането от избори в избори и въобще цялата криза на тия политически процеси доведе пък до криза в отделните партии? Ето виждаме в ДПС, видяхме нещо, което се случи в БСП, където пък също не го очаквахме. Други яхнаха вълната, пък тръгнаха към ляво обединение сега. Борисов пък заговори, че БСП би могла да бъде някакъв естествен партньор. Изобщо, ако продължаваме в тая поредица, ще видим ли още разпад и до къде може да стигне? Но със сигурност ще виждаме разпад, но това не се дължи на изборите. Това се дължи по-скоро на това, че едни политици, пак минаваме на това развитието. Първоначално един млад човек, който има много енергия в себе си, иска да гради, иска да строи, иска да остави нещо за бъдещето. Като го изгради, след това иска хората да му се възхищават на това, което е направил, и държи на това нещо и подкарва цялата си каруца в тази посока. След това е един период, в който вече става в онази третата възраст, и в политиката има такава, в която иска само да бъде ласкан, да бъде ухажван, да му се признават някакви неща и някакси не иска да даде на младите, които да направят това, което той е правил в началото, като е бил млад. Така че във всяка една политическа формация би могло да се случи това нещо. Няма да се очуда в и която да е друга политическа партия да може да стане. Но тъй като от тези разпади, които се случиха около БСП, това, което се случи около ДПС или НДСВ, смятам, че към този момент господин Борисов си е взел поук, защото той може да не е философ, може да не е политолог, но има невероятен усет, интуиция и вижда къде са грешките, затова той не допуса да има някой, който да е като господин Пески в ДПС. Имаше един господин Цветан Цветанов, който в даден момент, Бойко се раздели с него, не е дал възможност на други, които да обсебят по този начин партията му. И както в БСП също не остави на втория ред такива да заговорничат срещу него. Винаги в даден момент знае как да ги постави и къде да ги постави. От друга страна се налага да се обяснява непрекъснато за различни влияния в партията му, именно по посока Пеевски. Ама то е логично. То не може да няма влияние в политическия живот. Да си въобразяваме, че политиката не е свързана с икономиката, трябва да сме много дилетанти в това. Със сигурност е свързано, със сигурност е свързано с поръчки, със сигурност е свързано с пари, особено след като най-големият работодател и този, който дава пари за поръчки е държавата. Логично да има някаква намеса на едните с другите и това не е лошо, това е добре. Стига да се изпълняват както трябва. А че ще има винаги комисионери, че ще има винаги посредници, има го навсякъде по света. И на цялата тази картина, която и вие описвате и, нали, коментираме, как гледат избирателите, които все по-малко като че ли отиват урните, все по-малко отиваме да гласуваме, все по-малко участваме в политическия процес, така както го налага демокрацията, т.е. с избори, и все повече като че ли отстрани гледаме като наблюдатели някакво забавление, някакво нещо, което е пак за наша сметка, може би. Еми, може би трябва да се върна на нещо като притча. В миналото се е говорил, че един велик везир отишъл при султана и му каза, бе, нещо хората май са недоволни. И султан го пита, къде са хората? В кръчмите ядат и пият. Увеличават данъците. Следващата година пак същото. В един момент, когато отишъл везирът, каза, бе, става положението такова вече добро, всичко е хубаво, нали, хората се успокоиха, даже и в кръчмите вече хората. Той вика, не, свали малко данъците и пусни малко фандък на хората. Аз съм убеден, че по-голямата част от хората в България, тези особено, които не отиват да избират, те са доволни. Те не са от недоволните. Те са доволни, защото ако бяха недоволни, щяха да отидат да гласуват и да искат да променят. Или ако видят, че не може, защото има такава теза, че ние какво можем да направим, ще можем да променим, защото листите са ни подредени, ние какво избираме? Има сопи, има вили, има тояги, тръгвате с тях, има институции, потрошете ги тогава, направете нещо като революция. Но те и това не правят. И тогава какво ми навява тази мисъл, че след като заплатите и пенсиите се изплащат на време, след като по един или друг начин някакъв бизнес върви, и то общо взето виждаме, че в такива времена върви общо взето даже добре, като виждам, например, че хората са доволни на това да си има шкембе чорбата, да има салатката, да има ракийката до него, да може да си е сварил ракийката, и ако може и комшийката да му пусне, значи за него животът е прекрасен. Повече от това нещо не го интересува.
много добре знае, че политиците ни в този момент приемат едни закони, които много на по-късен етап може би да им повлияят. А може и въобще да не им повлияят. Или ще им повлияят даже и не както трябва. Затова са доволни. Тези, които излизат и отиват да гласуват, са недоволните. Примерно, еди кой си е недоволен от управлението на ГЕРБ и затова отива да гласува срещу тях за ППДБ, например. Или тези, които са от ГЕРБ недоволни, че ще бъде ППДБ във властта, те отиват да гласуват срещу тях. Ние гласуваме не за, а ние гласуваме против. Тоест искате да кажете, че ниската избирателна активност е продукт на доволни хора. На доволни хора, иначе трябваше да направят нещо по-различно от мълчанието. Това е много интересна теза. Как стигнахте до нея? Ни съсето с анализ. След като са... Защото непрекъснато ни се казва, че другото, нали, да, отвръщението от политиката, нежеланието на хората да участват в нея, тия кални борби, на които сме свидетели, карат хората, бе, за какво да гласувам, като следващите избори ще произведат това. Има два варианта. Един вариант, отиваш, излизаш, гласуваш и даваш цялата власт на ГЕРБ или даваш цялата власт на ППДБ или там, който си избереш, и те правят правителство и правят такава система, която да са доволни хората. Те не го правят. Другия вариант е да хванат сопите и да дойдат да ги потрошат тук. Нещо като революция. Те и това не правят. Кое означава, че когато не става ни с кроце, ни с облаго, ни с така, ми тогава, значи хората са доволни. И така го приемам. Не виждам някой чак толкова недоволен. Не е с ирония това. Не, не, никаква ирония. Това са си хората, явно си доволни. За да не отидеш на това да си дадеш гласа и да отидеш да береш гъби, например, това означава, че за тебе е много по-важно да си набереш гъбите, за да си имаш нещо да си направиш за еден, отколкото занимава с някакви политически формации. Ема дали не трябва да се обяснява, че брането на гъби не е жизненият хоризонт на човека по принцип? Или може би за него е добрия жизнен хоризонт? Може да е жизненият хоризонт на много хора. На много хора жизненият хоризонт стига до това. Шкембе чорба, ракия, салата и комшийката. Има и още нещо, което със сигурност в такава една политическа ситуация, която имаме в момента. Дали могат да променят? И как биха могли да го променят, след тези два начина? Да отидеш да гласуваш или да отидеш с опит? Когато започнеш да правиш демонстрации, когато излезеш, почнеш да блокираш улици. Ама не за да ги блокира, за да докараме еди кой си или за да махнем еди кой си. Когато искаш някаква истинска промяна. Пробваха хората, видяха, че промяна не може да се случи. И не се случи. За тези, където ще продължават промяната, след това има и друг месия, преди това друг месия, преди друг месия, и те виждат, че хората, каквото и да направим, в края на края ще става въпрос и за, както пише на Северната порта, така твърдат, на Северната порта на столицата на Финикия, Угарит, че за каквото и да ви говорят, за пари ви говорят. Винаги за пари става дума. Да. А какво добре? Ме е, мене, изявам се като избирател, че някой ще има още 40 милиона или 50 милиона, или че някой ще отида в Европейския парламент, че получава примерно 1 милион евро за мандата си. И би следвало да го интересува, защото това е обществена длъжност или са обществени пари от данъците на всеки един от нас. До средностатическия българин не стига нищо от това. Едните си прибират, дали за тецове, вецове, не знам какво си, или банката за развитие, иди много милиони. Тези милиони някъде потъват, ама не отиват при хората, така че те виждат, че е безмислено. И значи, след като за тях е безмислено, да се борят, е логично, че са доволни. Е, така, то това говори за разпад на обществото по този начин, защото нали, ние сме се съгласили в един обществен договор да живеем по някакви правила, пък така всеки индивидуално да се спасява е много... Логично, защото когато се отиде на един концерт на някое момиче, което е по-засукано и по-минала през процедури за разкрасяване все повече и повече и пее играчи и вие, но събират примерно 40-50 хиляди души понякога на стадиона такива. Докато примерно една каба иванска ще ги събере, ама ще ги събере в операта, където примерно са 1000 човека. Когато се отида да се четат книги, със сигурност няма да се прочете Достоевски или да се прочете Стайнбек или да се прочете нещо такова, ми ще се отида да се гледа в някоя дискотека, някой чалгаджиница. Или пък нещо от такъв род. Хората явно нивото ни е спаднало. И затова, когато мене ме питат какво трябва да се оправи, казвам едно единствено нещо. Трябва да инвестираме сега за след 50 години в образование и възпитание. И чак тогава поколение, едно или две или три след нас, да се надяваме, че нещо може да се оправи. Ние сме вече прокълнати, защото ние сами си го направихме, не може да се промени. Е, въпрос на ценности и приоритети. Абсолютно на ценности, но да. Те стават за възпитание и образование. Да, добре. Много ви благодаря за този разговор. Нидал Алгафари, уважаеми зрители, винаги много интересен и с различната гледна точка към процесите, които текат така или иначе и ни обгръщат от всички страни. Благодаря на вас, че избрахте предаването.